какво? От кой мача? А, ме държи кога? Те... Той е мен? Та, от минута не стреме деш, няма този смак, която му ти дава 24 лева, така че... Стреме деш само... 33 лева имаш... Ама не, държи ги, бе, зими си какво те имаш, само той е тук, като се видиш с маките. Абе, не там от един мачо, ти остана да плащаш после. Аз бях платил, пъти останах в тези парите. Сеща? Ама сега, да, държи, аз му ги давах вече, така че... Той каза, че някакви пари има да ти дава. Като видяхме да. Еми, зими си ги. И какво да останеш, аз ще платим. Това е криво, бе, не е. Тъч, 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 тъч! Ей, кво стига? Той е ваше, бе! Да, бе, синьо, бе, ваше! Аз това идох точно на линията, да мога да... Леко, братане, да, леко! Излез се вътре, бе! Да, добре, бе! Ай, сам, бе! Оле! Коя топка, бе? Ти фотограф ли си, какво си? Да. Ah!
Тъч, тъч, тъч. Та чешка уличка. Дадили му? Кусна, кусна веч. Е, там е Ванка. Бах ти дял хранич. Ужас. Как не е цей?
Чакай сега, сигурно! Давай, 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 давай
Наруто. Топка, топ. Наши? Да, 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 да. За Бунарджика это что? Синю. Четыре минуты. Стоим четыре минуты. Давай!
Играеш? Ники! Само никто е така отдаден като тебе. Кой е? Е, русичкия. Марков. А, Марков. Да. И чуя така. Ако свършиш, да звъня на секретар да го питам. Търси за Атрима. Сега ще ти кажа направо това. За Атрима. Обаче те са сутрин знаме двата дена. Най-дърга съм до към 12 и нещо. 12-15 нещо. Съм от 11 до към 15 нещо. И после съм от 15 дърга. Имам тук колко се пара.